Започвам. Как е като усещане? Добре, нищо не усетих. Перфектно. Ето я и втора част от процедурата на Марина Morpheus 8 за лице и шия. Останете до края на видеото, за да видите как изглежда кожата на Марина веднага след процедурата и на следващия ден. Доктор Трачева разделя лицето на Марина на малки зони и прави по 3 паса във всяка от тях. Тя предварително е определила параметрите, с които ще работи в лицето на Марина в зависимост от нейните желания за промяна. В случая изравняване на леки мимически бръчици, лифтиране и цялостно стягане и подобряване на текстурата на кожата. Както доктор Трачева обясни в предишното видео, игличките пробиват кожата, но изпускат радиочестота под повърхността на кожата, така че няма наранявания и изгаряния на повърхността на самата кожа и възстановяването ще бъде много бързо. А ето какво казва Марина за усещането по време на процедурата. Някой път, когато ми почистват вежите, е много по-болезнено, така че определено не бих казала, че е нещо болезнено. Беше даже доста забавно. Усещам, че е имало обождания, обаче е много приятно усещането. Аз явно съм човек на силните усещания. Така изглежда кожата на Марина веднага след процедурата. Тя тръгва от Body Aesthetics с 2 продукта за хидратация от нас. А ето как изглежда нейното лице на следващия ден. Ако искате да видите резултатите на Марина след целия курс от 3 процедури, последвайте ни!